Кандидатираш се за координатор в Комисията по регионално развитие, една от ключовите за България, тъй като разпределя една трета от бюджета на Европейския съюз. И както знаем, 8 от 10 евро инвестирани в България публични разходи идват от Европейския съюз. Затова е много важно за нашата страна там да имаме силни позиции. Тази вечер би трябвало да имаме резултат от изборите, на които се явявам. Другото, с което продължавам, е тема транспорт, нещо, с което доста често се случва да бъда припознат в България. Това ме задължава и спрямо шофьорите, и спрямо превозвачите. Надявам се там ключови ми приоритет да бъде пакет мобилност и да бъде приключен до края на годината, защото е време съда да се произнесе. Новото за мен ще бъде комисията по отбрана, където се надявам да получа място, защото това е темата на темите тук. Важно е за нашата страна да получи достатъчно финансиране и ресурс, който да обезпечи своята сигурност, намирайки се в толкова неврологична за Европа територия като източния фланг на НАТО. Така че това са посоките, в които работя. Има и нещо ново, и то е комисията по култура, тъй като това е място, където и младежите, спорта и медиите имат своето място. Надявам се да допринеса със своята работа и за нея. Знам, че е важно за страната. Оттам насетне контакти с силните тук в Европейския парламент. Радвам се, че човек като госпожа Мецола, която е приятел на България, беше избрана с изключително мнозинство. Радвам се, че и българи има на ключови позиции. Андрей Ковачев бе избран за квестор. Надявам се господин Емил Радев отново да бъде преизбран за заместник-председател на Комисията по права и свободи. Бих подкрепил всеки българин тук, така че да имаме колкото се може повече позиции, на които да разчитаме в бъдеще. Как ще работите с останалите си български колеги? В предишния парламент наблюдавахме една тенденция, че когато стане въпрос за България, се обединявахте. Сега имат нови депутати от различни семейства. Вие сте права. Българската делегация се събираше всяка седмица, когато е в Страсбург във вторник. Надявам се това да продължи. Имахме такава първа опознавателна среща. Каквото и да ни разделя в България, Европейския парламент не е територия, на която можем да си позволим да се държим така. Тогава, когато говорим и имаме диалог, има шанс за България да прекараме и да прокараме важни решения. Такъв пример беше регламента за розовото масло, който благодарение на усилията на всички нас, 17 от всички партии, имаше добро развитие. Вярвам, че колегите няма да пренесат разделението от Народното събрание и в Европейския парламент. Тежка политическа ситуация в България. Отново нямаме стабилно правителство. Това как рефлектира тук в Европа и на предстоящите важни решения, които имаме да се взимат, като влизането ни в сухопътен Шенген, еврозона, предстои избор и представяне на еврокомисар. Към момента България се превърна в тема табу. От неудобство колегите вече не повдигат въпроса за това какво се случва в страната. Разклатени се позициите ни за това, че няма стабилно правителство, с което могат да бъдат водени преговори, както за Шенген, така и за еврозоната. Това е нещо, което много пречи. Искрено се надявам на мъдрост. Виждам и призивите на господин Борисов са точно в тази посока, на разговори, на диалогичност, тъй като това противопоставяне вреди на България. Еврокомисарът, който ще бъде излъчен от България, има изключително важна роля и тя е първо да възстанови това реноме, което беше позагубено, второ да се пребори за колкото се може по-съществен ресор в Европейската комисия и да направи така, че борейки се за европейските приоритети, България да има също своята полза. Искрено вярвам, че имаме шанс да получим комисар по отбрана, тъй като е съвсем логично той да дойде от източна Европа, от източния фланг на НАТО, Румъния, България, Полша, Гърция са държави, които биха се борили за тази позиция. Много важно ще бъде кой точно ще бъде кандидатът и да, разбира се, трябва да се представи много добре в Европейския парламент, тъй като не един и два пъти се е случвало Европейския парламент да връща кандидати.